включваме нашият репортер Богомил Грозев. Добър вечер, Богомиле. Добър вечер от Русе. В момента се намираме в центъра на града, пред сградата на Драматичния театър. Всъщност ние сме тук от няколко дни и се занимаваме с актуални проблеми в региона. Затова ви предлагам сега да видите следващия видеоматериал за кандидат кмета Побойник от разградското село Иван Шишманово. Разградското село Иван Шишманово е прославено с биткаджийския дух на един от бившите кметове, който отново се кандидатира на предстоящите избори. На сметката на Ферат Сафет Ахмед са записани най-малко 5 пребити селянина. Между тях има дори и роднини. Чичо си не се приказват дълги години. И го не ще да го види чичо му. Искате ли такъв кмет? Аз не ще такъв кмет. Някои от селяните на Ферат обаче нямат спомени той да е посягал на хора от селото. Не сме чули. Не сме чули. Частична амнезия обхванала дори и кмета на селото. От моя мандат нямаше такива неща. Оказа се обаче, че един от хората, който е попаднал под крошетата на кандидат кмета Ферат Ахмед, е бит по времето на мандата на сегашният кмет Исуф Исуф. Джамал Хасан, който намерихме в лошо здравословно състояние на легло, е бил повален от кандидат кмета на ДПС през 2004 година. Жена му още пази окървавената от Ферат риза. И теглила стола долу и той падна, моя мъж, долу. И почнал да бие. Ама дойде всякъде кръв. Кандидат кмет е проявявал агресивно поведение и по времето на двата си кметски мандата. Ахмед Али Авер смята, че Ферат му е вдигнал мерника, защото през 1996 година е подал сигнал в икономическа полиция, че като кмет е присвоил 40 000 лева стари пари, получени от наем на общински имот. В кафенето бяхме играем с един друг карти. Пенсионерския клуб. И кога влязал вътре, аз не знам, не съм го видял, влязал от вратата и моя гръб беше към вратата. С влизането почна да ме фана тук, почна да ме тук, даже еш, нямам зъби. Почти всички от пострадалите са ходили да подават жалба в полицията в град Завет, но до ден днешен без резултат. Потърсихме Ферат Ахмед в местната кръчма, която по думите на съселените му е негова и там работят негови роднини. Хората, които заварихме на маса, ни обясниха, че той е отишъл в Исперих, но не знаят кога ще се върне. До края на деня обаче кандидат кмета Ферат Ахмед не се появи. Но проблемите на региона, както знаете, не свършват с биткаджийския характер на кандидат кметовете. Също